before, no, no. Хората ме свързват с сигнално жълто и с скандала. Something's got a hold on me, yeah. Oh, it must be the... Hey! Никога не съм търсила специално да направя скандал от нещо. Напротив, целта ми е и това, което аз искам, всичко да е правилно, да е редно, да е така, както трябва да бъде справедливо и добро. Ето една снимка, която ще ви помогне по-лесно да схванете защо рядко излиза от къщи по светло и без огромни очила. Старост, нерадост са казали хората. Най-малко съм предполагала, че някой може да бъде засегнат или въобще да скочи от тях. Ето и най-голямата тръпла вдъхновила крилатата фраза «Ниска набита в газа развита». Истината трябва да се казва на всяка цена. А това, че някой това го възприема за скандално или го възприема за лошо, това вече смятам една просто неправилно разчитане на това, което ми се казва на хората. Аудиторията ми, тази, която ме разбира правилно какво искам да кажа, е интелигентната аудитория. Просто това са хората, които умеят да четат между редовете. Преди се занимавах само с шоу-бизнес, някакви фолк-певици, манекенки, нали, такива елементи от обществото, които нямат кой знае каква тежест. Сега започва да ме вълнуват по-тежки проблеми. За чий чеп искам да попитам аз са ни тия бежанци тук и сега? В момента дори тече пак процедура за множествена дискриминация срещу мен, защото съм казала, че сирийските бежанци в България са хрантутници. Как в тая бедна и солена страна ще бъдат пуснати 5000 хрантутника, на които на всичкото отгоре ще трябва да им се намери и подсигури работа и да бъдат интегрирани в обществото, при условие, че вие собствените ни мангали не успяхте да ги интегрирате вече над 50 години. Да ми запуши устата някой като човек, абсолютно това е абсурдно, просто да стане по никакъв начин. Те са се опитвали да ми я запушват, такава като питбул съм, като захапя и не пускам. Влизам в Big Brother, защото всичките ми близки, приятели, познати казаха да влизам. Аз нямах никакво намерение в интерес на истината да влизам. И всички ти си луда, влиза и как ние само заради тебе ще гледаме. И аз така, за да им угодя, влизам. Кали е това? О, каква трансформация! Нейната простонародност излиза извън предела на това, което аз мога да понеса. Някакси просташко ми стои и говори, и прекалено мъжкарана. Гръб с паяк. Дебел гръб с паяк, не знам кой е това. Ива Екимова. Тя Ива Екимова, не знам, тя с нищо не прави впечатление. Не е ярък образ за мен. Камелия Тодорова е това. Камелия Тодорова е ужасна, между другото. Първо смятам, какво смятам? То цяла България знае, че е алкохоличка, което е отвратително. Много е такава една груба, нескопусна и въобще не пее ли тя още? Никой не знае дали пее, но дано да не пее, защото вече мина и време. Това е класическата красива жена. Идеален пример към това се стремете. Това е вашата лед. Както се казва, нека пътя към достигането и за вас бъде удоволствие.